Ja sam Vasko i sega ще правя клипче на новите ми слушалки. Гледайте! Ето ги те. Марката е GBL. И тук ето е марката и са много удобни. Ще ги пробвам в различни клипове. Не знам какви, за Clash Royale, работи. Някакви. Много ме кефат, защото може радио, може да превъртам клипчето назад, напред, да го спирам, да го пускам. Е, тук. Да ги включвам. Това беше от мен. Съжалявам, че е толкова кратко, но това само трябваше да покажа. И не забравяйте да се абонирате и да ставите един лайк. До нови срещи!